Здравейте, манячета! Днес искам да ви покажа как можете сами, бързо и лесно да си поставите стъклен протектор на вашия смартфон. Понеже гледам доста често хората се поръчват от интернет. Най-вече гледам сега главно това Temu, много модерно. Нашумя. Предполагам и като си поръчате и после търсите кой да ви ги слага. Сега ще ви покажа един много лесен вариант, по който можете абсолютно самички да си поставите перфектно, професионално самички протектора. Така, аз за целта съм избрал Samsung A25. Предварително изчистваме с мокра кърпичка, после подсушаваме с суха кърпичка, може и с носна кърпичка. Идеята да не пуска власинки и прахоляк. Може да изчистите около вас с мократа кърпичка, да не се вдига прах, и понякога изпращате такива лепки, като с тази лепка може да допълнително да оберете прашинките. Сега, аз използвам различни варианти на стъкла, като този и този. Зависи вече какво си поръчате. Това е отделна тема, която мога да направя допълнително видео. Сега, след като сте го изчистили перфектно, няма прашинки, няма мазни петна, останали от кърпичката и така нататък, отлепяте самото стъкло и засичате този ъгъл първо. Гледате да равни с долния ъгъл. Идеята е да засичате тези два ъгъла. Ето, засичаме този ъгъл и засичаме долният ъгъл. След като ги засичам, гледаме постоянно да са хубави, да не сме настъпали рамката, примерно. По този начин. След като са засекли този ъгъл и този ъгъл да са перфектно здрави, протекторът деца вика сам се залепва. Сега ще му помогна да станат малко по-бързо нещата, но ако го оставя ще се залепи ето сам. Да не губим това време. Просто му помагаме. Сега, ето тук сега като ви остане малко въздухче, примерно. Ето така с нокът леко може да надигнете от един край и да го изкарате. Много зависи от качеството на протектора. Някои протектори, колкото и добре да се мъчите да ги поставите, просто не залепва, защото са фалшиви. Аз докато установя кои са най-добрите за работа, съм изхвърлил доста заявки с стъкла. И това е. Засичате този с този ъгъл, след като бъдат засечени, просто ги пускате. И това е нищо сложно, нищо кой знае какво. Хубаво е да слагате. Аз предпочитам стъклените протектори. Сега има и хидрогел фолия, те са също хубави, но за хора, които си вардят нещата. За хора, които не вардят, това е само стъклото е решението. Така, приятелчета, надявам се да съм ви бил полезен, ще се радвам. Ако ви харесва това, което правя, може да се абонирате за моя канал, за който ще бъда много благодарен. Чао, всичко добро!